Представете си, че най-щастливият ден в живота ви се превръща в най-големия ви кошмар. Държите в ръце новороденото си дете, а човекът, който би трябвало да ви пази, се превръща във ваш палач. Тази история не е за лесни отговори или щастливи случайности. Тя е за жестокостта, която се крие зад лъскавата фасада, за бягството към едно забравено минало и за неочакваната помощ, която променя всичко. Пригответе се за една емоционална история за предателство, оцеляване и шокиращото отмъщение на съдбата. Елена беше млада жена, която вярваше в приказките. Останала сирак като дете, тя беше отгледана от баба си Олга в малка къща в полите на Стара планина. Баба й беше нейният свят, нейната опора. Когато замина да учи в София, Елена се чувстваше сама, докато не срещна Виктор. Той беше всичко, за което си бе мечтала. Красив, успешен, по-голям от нея, с почти 10 години. Защити я от хулигани в една тъмна уличка и така започна тяхната любов. Баба й, след като се запозна с него, я предупреди с тихи, натежали от опит думи: „Еленче, това момче не е за теб. Слуша майка си твърде много, а в очите му има студенина“. Но Елена беше влюбена и не чуваше. Сватбата беше скромна. Скоро след това баба Олга си отиде тихо, оставяйки на Елена къщата и много спомени. А само няколко месеца по-късно Елена разбра, че е бременна. Виктор прие новината спокойно, почти безразлично, но предложи брак. За Елена това беше достатъчно. Тя вярваше, че е намерила своето семейство. Студеният въздух на софийския следобед се процеждаше през леко отворения прозорец на колата. Елена притискаше към себе си малкото вързопче в дантелена пелена. Преди час бяха изписали нея и дъщеря й от майчин дом. Виктор шофираше, без да каже и дума, стиснал волана с побелели кокалчета. Родителите му и приятелите им бяха на изписването, но от нейна страна нямаше никой. Единствените и близки хора сега бяха мъжът и неговото семейство и малкото същество, което спеше на гърдите й. Тя планираше да посвети цялото си време и любов на това момиченце. Реши да я кръсти Олга, на баба си. Бебето, сякаш усетило напрежението, изведнъж се размърда и изплака остро. Плачът му разцепи тишината в колата, като счупено стъкло. Елена се опита да я успокои, люлеейки я нежно, но плачът само се усилваше. „Направи нещо да млъкне“, изсъска Виктор, без да откъсва поглед от пътя. „Опитвам се, гладна е сигурно“. „Като се приберем, ще я накърмя“, отговори меко тя, шокирана от грубия му тон. „Не ме интересува кога. Отвлича ми вниманието. Този рев ме побърква. Или я накарай да спре, или слизате и двете тук“, извика той. Елена го погледна невярващо. Това беше първият път, в който той и говореше така. Сигурно е от стреса, от безсънните нощи, опита се да го оправдае тя. „Виктор, тя е бебе. Нормално е да плаче. Ще свикнем. И твоя дъщеря е“, каза тя, опитвайки се да внесе здрав разум в ситуацията. Той рязко наби спирачки и колата изсвистя на асфалта. Обърна се към нея с лице, изкривено от гняв, който Елена никога не беше виждала. „Първо, няма да свиквам с нищо. Ако този рев продължи, ще я пратя в дом. Второ, забрави за името Олга. Това селско име няма да го носи. Майка ми иска да се казва Моника и ще се казва Моника. Утре отивам и я записвам. И трето“, той се наведе към нея, а дъхът му миришеше на нещо кисело. „Изобщо не съм сигурен, че е моя дъщеря“. Думите му прозвучаха като изстрели в тишината на колата. Елена усети как кръвта се отдръпва от лицето й, а сърцето й започва да бие лудо. „Какво говориш, Виктор? Как може да се съмняваш? Разбира се, че е твоя“, прошепна тя, а сълзи започнаха да парят в очите й. Малката Олга, сякаш усетила ужаса на майка си, изведнъж млъкна и се сгуши в нея. „Много бързо забременя, само 4 месеца след като се запознахме. Твърде удобно, не мислиш ли?“ продължи той с леден глас. Беше напълно различен човек. Спокойният, дори леко дистанциран мъж, когото познаваше, се беше изпарил. На негово място стоеше чудовище. Елена не знаеше какво да каже.
Всяка дума, която й идваше на ум, звучеше глупаво и неадекватно. Тя просто мълчеше, притискаше детето си и се молеше този кошмар да свърши. Пътят до техния апартамент в Люлин и се стори безкраен. Когато влязоха, той хвърли ключовете на масичката в коридора и влезе в спалнята, затръшвайки вратата. Елена остана сама в хола с бебето на ръце, треперейки. Споменът за предупреждението на баба И я прободе като нож. В очите му има студенина. Сега разбираше какво е имала предвид. Още същата вечер Елена разбра, че избухването в колата е било само началото. Тя приготви вечеря, нещо просто, пиле с ориз, но беше изтощена и храната не се получи особено добре. Виктор опита една хапка, изкриви лице в погноса и с всичка сила запрати чинията в стената. Порцеланът се пръсна на хиляди парченца, а оризът се разлетя из цялата кухня. Това ли ще ям? Такива помии? Изрева той и излезе, блъскайки вратата толкова силно, че картината на стената се килна накриво. Елена стоеше като вкаменена, не разбираше какво се случва. В дните, докато беше в родилния дом, той беше спокоен, носеше и цветя, усмихваше се. Сега сякаш в него се беше вселил дявол. Всичко, свързано с нея и детето, го дразнеше. През следващите няколко дни адът продължи. Той крещеше, когато бебето плачеше. Хвърляше в кофата дрехи, които според него не били добре изпрани. Обвиняваше я, че е мързелива и неспособна. Елена живееше в постоянен страх. След седмица на този тормоз, Елена реши, че трябва да разбере причината за тази внезапна промяна. Една вечер, след като поредната вечеря полетя към стената, тя събра смелост и го попита. Виктор, какво става с теб? Не може да продължава така. Родих само преди 2 седмици. Обясни ми, моля те. Той сякаш само това чакаше. Скочи от стола, сграбчи я за косата и изсъска в лицето й. Ти искаш да знаеш, наистина ли? А ти не искаш ли да ми разкажеш нещо? При всяка дума я дърпаше рязко за косата и тя имаше чувството, че главата й ще се откъсне. После я блъсна към стената. Главата й се удари в ръба на библиотеката и пред очите й притъмня. Намерихте на улицата. Една мръсна безпризорница. Кой знае колко клиенти си имала преди мен, крещеше той. А сега ми се правиш на светица и искаш добро отношение. И млъкни най-накрая това твоето копие, че ми проби ушите. Извика той, сочейки към детското креваче, откъдето се чуваше уплашеният плач на Олга. Какви клиенти, Виктор? Ти ме спаси от хулигани. Детето е твое, проплака Елена, опитвайки се да спре кръвта, която потече от раната на главата й. Аз не мога да имам деца. Предишната ми приятелка не може да забременее от мен, а аз исках. И изведнъж се появяваш ти и хоп, положителен тест, давай женим се, слагам си рогата и ще гледам чуждо дете. Ревеше той. Ако не ми вярваш, да направим ДНК тест, извика Елена през сълзи, притискайки ръка към главата си. Направих, изкрещя той. По-точно моите родители направиха. Оказа се, че вероятността да съм баща е 0%. 0! Елена беше потресена. Не може да бъде. Това е лъжа, каза тя твърдо, макар че целият и свят се сриваше. Тя беше сигурна, че никога не му е изневерявала. Олга беше негова дъщеря. Нямаше никакво съмнение. Но думите му бяха пълни с такава отрова, че за миг и тя самата се усъмни в реалността. Усети как краката й омекват и се свлече на пода. Не може, а? Изсмя се той злобно. Винаги има вероятност за грешка. Какъв материал са използвали? Те видяха Олга само на изписването. Промълви Елена, опитвайки се да намери логично обяснение. В този момент Виктор леко се смути, сякаш се опитваше да скрие нещо. Какво се е случило, Виктор? Какво са ти наговорили? Попита тя. Приятелка на майка ми работи в майчин дом. Казала е, че бебето изобщо не прилича на мен. Тя е взела косъмче от главата му и го е дала на майка ми. Онази приятелка, с чиято дъщеря излизаше преди мен ли? Тази, която те заряза? Попита Елена. Това бяха грешните думи. Виктор, който беше започнал леко да се успокоява, отново побесня. Сграбчи я за врата с една ръка, а с другата я удари в лицето.
Ударът беше толкова силен, че Елена изгуби съзнание. Последното, което чу, беше неговият глас. Никой не ме е зарязвал и не смей да споменаваш името и с мръсната си уста. Тя се свлече на пода, а тъмнината я погълна. Когато се свести, в стаята беше тъмно. Главата я болеше ужасно. Виктор се беше върнал. Грубо я сграбчи за ръката, вдигна я на крака и я завлече към банята. От съседната стая се чуваше отчаяният плач на дъщеря й, но той не му обърна никакво внимание. В банята той я обля със студена вода. Когато дойде на себе си, я извлече обратно в стаята, хвърли я на дивана и каза: „Имаш половин час да си събереш багажа и да се махаш от дома ми. И не забравяй да си вземеш купелето. Ако посмееш да я запишеш на мое име, и двете ще ви убия. Не ми трябва курва за жена и чуждо дете, на което да плащам издръжка. Но аз няма къде да отида. Нямам пари“, проплака Елена. Преди дни тя имаше всичко за щастие, а сега животът й се беше превърнал в катастрофа. „Това не е мой проблем“, отговори той студено. „Аз ще уредя документите за развода и не си и помисляй да искаш нещо. Тук нямаш нищо.“ Елена си спомни думите на баба си, че на този човек не може да се разчита. Докосна раната на главата си и усети, че отново кърви. Виктор забеляза жеста й и се ухили злобно. „И не си и помисляй да ходиш в полицията. По-зле ще стане за теб. Свидетели нямаш, нищо няма да докажеш. А аз имам желязно алиби“, каза той, намеквайки, че е прекарал времето си с друга жена. Елена се изправи. Преодолявайки болката, тя извади един куфър и започна да събира най-необходимото, нейни и бебешки дрехи. Беше лято, поне нямаше да мръзнат навън. Докато Виктор беше в другата стая, тя пъхна в куфара шише и кутия с адаптирано мляко, купена за всеки случай. Изглеждаше, че този случай е дошъл по-рано, отколкото предполагаше. Сложи и бижутата на майка си и баба си, единственото, което й беше останало. Успя да накърми малката Олга, която веднага заспа. Обля се, нахлупи една шапка, за да скрие посиненото си лице и излезе от апартамента, в който се закле никога повече да не се върне. Нощна София беше притихнала и пуста. Елена вървеше по тротуарите, бутайки куфара и притискайки бебето към гърдите си. Не знаеше на къде отива. Главата й бучеше, а светлините на уличните лампи се размазваха пред очите й. Не беше спала, не беше яла, беше пребита. Чувстваше се напълно сама на света. Вдигна очи към небето и прошепна: „Мамо, татко, бабо, помогнете ми.“ След няколко пресечки силите я напуснаха. Почувства, че ще припадне и ще изпусне детето. Седна на една пейка в малка градинка, притисна Олга към себе си и се опита да не заспи. Но клепачите й натежаха, болката и изтощението надделяха. Съзнанието й бавно започна да избледнява и в един момент тя се отпусна на облегалката и потъна в мрак. Последният съзнателен спомен беше студеният допир на дървото до бузата пина и тихият, равномерен ритъм на дишането на дъщеря й, спяща до сърцето й. В този момент, на пълно отчаяние, тя не знаеше, че съдбата вече е задвижила своите колела. Събуди се от остра болка в гърдите и приглушена светлина. Намираше се в болнична стая. Главата й беше превързана, а в стаята цареше полумрак. Отвън беше нощ. Гърдите я боляха, пълни с мляко, но детето й го нямаше. Паниката я сграбчи за гърлото. Опита се да стане, но светът се завъртя и се догади. Въпреки това, майчиният инстинкт беше по-силен. Подпирайки се на стената, тя излезе в тихия, празен коридор. На няколко метра имаше пост на дежурна сестра, която четеше нещо, наведена над бюрото. „Извинете, къде е детето ми?“ попита Елена с пресипнал глас. Жената се стресна и се обърна. „Не трябва да ставате. Имате тежко комоцио и хематом. Може отново да припаднете“, каза сестрата и бързо се приближи да я подкрепи. Елена наистина се държеше на крака с последни сили. „Къде е дъщеря ми?“ попита отново тя, а в гласа й се четеше отчаяние. „В детското отделение. След като ви докара линейката, я преместиха там. Лекар я прегледа, добре е.“
Не се притеснявайте. Сестрата, пълна жена на средна възраст с уморени, но добри очи, помогна на Елена да се върне в леглото. Какво се е случило с вас? Нападнаха ли ви? Попита тя, докато оправяше възглавницата й. Паднах, излъга Елена, спомняйки си заплахата на Виктор. Паднали сте. По стълби, покрити с юмруци, предполагам. Измърмори жената под нос, но не каза нищо повече. Видя, че нощницата на Елена е мокра от мляко и донесе помпа. Можете ли сама да се изцедите или да помогна? Работила съм 10 години в родилното, преди да ме преместят тук, каза тя. Елена беше благодарна. Грижовният женски глас я успокояваше и не й позволяваше да потъне отново в безсъзнание. Тази непозната жена беше първият добър човек, когото срещаше от дни, и нейната проста човешка загриженост беше като балсам за наранената й душа. Докато сестрата й помагаше, Елена осъзна, че въпреки всичко тя трябва да бъде силна. Трябваше да го направи заради малката Олга, която я чакаше в друго отделение. На сутринта й разрешиха да види дъщеря си. Олга лежеше в прозрачно пластмасово креватче, в редица с още няколко такива. Спеше спокойно. В съседното креватче лежеше друго бебе, момченце, което се опитваше да захапе биберона на шише, подпряно до него. Елена видя, че то не успява. Докато Олга спеше, тя се приближи, взе чуждото бебе на ръце и му помогна да се нахрани. Момченцето засука толкова лакомо, сякаш не беше яло от дни. За минути шишето беше празно и то заспа дълбоко, сито и доволно. Елена го поддържа още малко, чудейки се защо го оставят само с шишето. Можеше да се задави. Веднага оставете детето, разнесе се остър глас зад гърба й. Олга се стресна и проплака. В стаята беше влязла друга сестра. Какво крещите? Изплашихте детето ми, каза Елена. Вие ли сте жената, която приеха тази нощ? С травма от падане? Попита сестрата саркастично. Да, аз съм. А защо не трябва да докосвам това момченце? Заразно ли е? Изоставено е. Не го свиквайте на ръце, отговори сестрата с нотка на тъга в гласа. Изоставено? Как така? Ахна Елена. Сърцето й се сви. Намериха го на Централна гара. Майка му го е оставила на една седалка. Скоро ще го преместим в дом за сираци. Какъв ужас! Да оставиш собственото си дете, прошепна Елена, гледайки спящото момченце. За вас е ужас, за други е ежедневие. Добре, че го е оставила на топло и оживено място. Думите на сестрата бяха жестоки, но реалистични. Елена си представи една жена, която е била в същото отчаяно положение като нея, но не е намерила сили да продължи. Може ли да остана в стая с дъщеря ми? Попита тя. Не, травмата ви е сериозна. Не можете да се грижите за нея. Елате да ви изпратя до вашето отделение. Трябва да си почивате. Докато вървяха по коридора, Елена не спираше да мисли за изоставеното момченце. В родилния дом, в нейната стая, имаше жена, която беше загубила бебето си в 8-я месец. Болката в очите й беше неописуема, а тук здраво, красиво момче беше ненужно на собствената си майка. Когато се върна в стаята си, там имаше ново момиче, младо и усмихнато, казваше се Мария и беше приблизително на нейната възраст. Лекарите подозираха апендицит. Двете бързо намериха общ език. Оказа се, че е много по-лесно да разкажеш най-големите си тайни на непознат. Мария беше омъжена от няколко години, но с мъжа и Антон не можеха да имат деца. Лекарите казваха, че и двамата са здрави и просто трябва да се отпуснат. Лесно им е да го кажат, сподели Мария. Не сме роботи. Не мога просто да щракна с пръсти и да спра да искам дете. Елена разказа на Мария всичко, за запознанството си с Виктор, за бременността, за кошмара от последните дни. И той ти причини това, възмути се Мария, гледайки синината на лицето й. Този човек е изрод, трябва да подадеш жалба. Елена обясни за съмненията му, за лъжата с ДНК теста. Дъщеря ми е негова, сигурна съм. Просто родителите му го настроиха срещу мен. А защо не я наричаш по име? Попита Мария. Аз исках Олга, той, Моника.
После ми забрани да я записвам на негово име. Съпругът ми Антон е адвокат. Той ще ти помогне, заяви Мария. Трябва веднага да регистрираш детето. Без документи тя официално не съществува. Елена не се беше замисляла за това. На следващия ден, с помощта на Антон, тя успя да се измъкне от болницата за няколко часа. Отиде до общината и регистрира малката Олга на името на Виктор. Знаеше, че рискува много, но това беше единственият начин да защити правата на дъщеря си. Антон Пъйта помогна да подаде документи и за еднократна помощ при раждане. Благодарение на него, само за ден Елена успя да се здобие с документи и малка сума пари, която щеше да изстигне за първо време. Той няколко пъти настоя да подадат жалба в полицията, но Елена се страхуваше. Страхуваше се, че Виктор ще я намери и ще навреди на нея или на детето. Беше решила, ще замине, ще се върне в къщата на баба си. Там никой нямаше да ги търси. В големия град беше опасно и скъпо. А на село, сред спомените за единствения човек, който я беше обичал истински, тя се надяваше да намери спокойствие. Седмица по-късно я изписаха. Мария си беше тръгнала няколко дни по-рано, но си бяха разменили телефоните. От болницата Елена отиде направо на автогарата и си купи билет за едно малко градче в Стара планина. Пътуването беше тежко. Чувстваше се слаба, виеше и се свят. До нея седеше възрастна жена, която предложи да поддържи бебето. Елена прие и заспа за час. Жената я събуди, когато Олга започна да плаче за храна. От градчето хвана раздрънкан автобус и след още час пристигна в селото. Къщата на бабата й беше в края, скрита в голяма овощна градина. Тревата в двора беше избояла до кръста, но това не я оплаши. Най-важното беше, че тя и Олга имаха дом. «Здравей, бабо!» каза тя на големия портрет, който висеше срещу входната врата. «Върнах се. Беше права за всичко, както винаги. Но нали няма да ми се караш? Ще останем тук задълго». Усети как спокойствието бавно се връща в душата й. Всяко кътче в тази къща напомняше за любов и сигурност. Елена знаеше, че е пропуснала сезона за садене, а и нямаше сили за градинарство, но можеше да изчисти и подреди къщата. В мазето откри рафтове, пълни с компоти, сладка и лютеница. Съседката, Леля Люба, беше отказала да ги вземе след смъртта на баба и, казвайки: «Олга ги прави за внучка си, тя ще си ги яде». Сега Елена беше безкрайно благодарна за това. Трябваше да отиде да й се обади, но видът й беше плачевен. Синината на лицето й беше започнала да пожълтява, но все още изглеждаше ужасно. Реши да изчака съседката сама да дойде. Нахрани Олга и се зае с чистенето. Докато миеше пода, си мислеше за момченцето в болницата. Сърцето й се свиваше от болка за него. Дано някоя добра майка го е осиновила, молеше се тя. Изведнъж чу, че портата изкърца и нечии стъпки се чуха по пътеката. Беше твърде заета, за да реагира веднага. «Я, какво имаме тук? Кой лежи самичък?» Чу се мъжки глас. Елена изтича навън и видя непознат мъж да държи Олга на ръце. «Веднага оставете детето ми!» извика тя. «Къде да го оставя? В тази трева, пълна с пчели и оси!» отговори мъжът, видимо шокиран. Той влезе в къщата и внимателно постави Олга на широкото легло, като дори сложи възглавници отстрани. «А сега ми кажете, вие какво правите тук? Това е чужд имот», попита той строго. «А вие кой сте, че да ви давам обяснения?» отвърна Елена воинствено. «Аз съм Калин, синът на Леля Люба. Майка ми се притесни, че някой е разбил къщата и ме прати да проверя. А вие сте?» «Аз съм Елена, внучката на баба Олга», отговори тя. Едва сега забеляза колко симпатичен е мъжът, а също и че той през цялото време гледа огромната синина на лицето й, без да каже нищо. Смутена, тя се опита да я прикрие. «Мъжът ви ли?» попита той тихо, почти машинално. «Не, паднах по стълбите», излъга тя. «Аз съм лекар-травматолог», каза той спокойно. «Тази травма е от удар с юмрук. Преди около 10 дни». Елена пребледня. «Еди на 10. Поправи го машинално тя и седна на един стол. «Не искам да говоря за това. И моля ви, не казвайте на майка си.
Не искам да я тревожа. Добре, кимна той. Ще й кажа, че сте се върнали и че сте паднали. Така ще дойде само с някой мехлем, а не с полиция. Но ми кажете, получихте ли медицинска помощ? Да, бях в болница 1 седмица. Добре съм. Радвам се да го чуя. Добре, ще предам на майка ми, че всичко е наред. Но тя със сигурност ще дойде. Кажете ми, имате ли храна, лекарства, памперси? При всеки негов въпрос Елена се напрягаше все повече. Той забеляза това. Добре, ще кажа, че сте добре. Довиждане, каза той и се обърна да си тръгне. В този момент Олга се размърда и заплака. Оля, разкриха ни, прошепна Елена, докато взимаше дъщеря си. Сега ще трябва да лъжем, а мама не обича да лъже. Няколко часа по-късно Калин се върна. Носеше 2 огромни торби, пълни с покупки. Това пък какво е? Попита Елена. Това е хуманитарна помощ от майка ми, усмихна се той. Там има пилешка супа и всичко, което може да яде, 1 кърмачка. Останалото е за Олга. Но аз не съм искала нищо, възрази тя. Слушай, дошла си тук с 1 бебе и 1 куфър, пребита. Не ме интересува дали ти харесва. Притеснявам се за детето. Ако егоизмът ти не позволи да вземеш това, ще се обадя на социалните, каза той твърдо, но без злоба. Елена го погледна изненадано. Добре, благодаря, каза тя тихо. В торбите имаше всичко. Памперси, пелени, дрежки, козметика, адаптирано мляко, храна за нея и дори аптечка за новородено. Имаше и гърне. Малко е рано за гърне, не мислиш ли? Усмихна се тя. С около 7-8 месеца, отвърна той също с усмивка. Сложи чайника. Майка ми е пратила и сладкиш. Докато пиеха чай, двамата разговаряха. Елена се чувстваше странно спокойна в негово присъствие. Той не я съдеше, не я разпитваше на сила. Тя му разказа за момченцето в болницата. Каква несправедливост! Въздъхна той. Повярвай ми, знам много за несправедливостта. Елена реши да смени темата. А вашият син на колко е? Майка ви ми е разказвала, че имате син. Лицето на Калин помръкна. Щеше да е на 8, каза той тихо. Съжалявам, не знаех, промълви Елена. Почина като бебе. Лекарска грешка. Жена ми почина няколко дни преди него, също от лекарска небрежност след раждането. Елена беше потресена. Не знаеше какво да каже. Приемете съболезнованията ми. Това е ужасно. Да, кимна той. От тогава не можех да се прибера вкъщи. Всичко бяхме подготвили за бебето. Помолих приятели да съберат всичко и да го дарят на дом за сираци. За пръв път от 8 години той говореше с някого за това. Тази крехка, ранена жена с малко бебе, някак успя да отвори сърцето му. Междувременно в София съдбата беше нанесла своя удар. Родителите на Виктор избираха надгробна плоча за единствения си син. Оказа се, че в нощта, в която беше изгонил Елена, той не се беше прибрал веднага. Отишъл в бар, напил се до безпаметност. Прибрал се късно през нощта, запалил цигара в леглото и заспал. Пожарът избухнал бързо. Съседите извикали пожарна, но вече било твърде късно. Единственият свидетел, който можеше да потвърди невинността на Елена, беше съседката, която я беше видяла да напуска апартамента с куфар и бебе часове преди пожара. Въпреки това, родителите на Виктор обвиниха Елена, че тя е убила сина им, за да наследи имуществото му. Полицията бързо установи, че по време на пожара Елена е била приета в Пирогов в безсъзнание. Алибито й беше неоспоримо, но оставаше въпросът за наследството. Родителите му скриха от властите, че Виктор има съпруга и дете, надявайки се да получат всичко. Съдбата обаче имаше и друг план. Нотариусът, при когото отидоха родителите на Виктор, се оказа не кой да е, а Антон, съпругът на Мария. Той веднага разбра кои са и още същия ден двамата с Мария потеглиха към селото, за да съобщят на Елена шокиращите новини. Когато пристигнаха, Елена беше ужасена. Не от смъртта на Виктор, а от страх, че родителите му ще я потърсят, за да й отмъстят. Напротив, каза Антон, ти трябва незабавно да предявиш наследствени права. Всичко принадлежи на теб и Олга. Не, отсече Елена. Не искам нищо от тях. Нека се задавят с парите си.
Те съсипаха живота на сина си, а сега обвиняват мен. Не искам да имам нищо общо с тези хора. Антон и Мария се опитаха да я убедят, но тя беше непреклонна. Единственото, за което се съгласи, беше да получи обезщетение за загуба на съпруг, което се полагаше на Олга по закон. Антон обеща да уреди всичко. 2 дни по-късно, след като приятелите й си тръгнаха, Елена се почувства по-спокойна. Антони се обади, за да й каже, че е предал думите и на родителите на Виктор. Казал им е, че тя се отказва от всичко и им е пожелал да се задавят с имуществото си. Разказал им е и за побоя, и за това как е попаднала в болница. Те, разбира се, отрекли всичко, но бащата в един момент се пречупил и признал, че ДНК тест никога не е имало. Всичко е било лъжа на жена му и нейната приятелка, за да разделят сина им от безпризорницата. След този разговор, Елена почувства, че един огромен товар пада от плещите й. Тя вече не се страхуваше. Беше свободна. През следващите месеци Калин стана постоянен гост в дома й. Помагаше и с всичко. Играеше си с Олга с часове. Малкото момиченце го обожаваше. Елена усещаше, че се влюбва в този спокоен, добър и грижовен мъж, но се страхуваше да се довери отново. Той беше търпелив. Не я притискаше. Един уикенд Мария и Антон дойдоха на гости. Плановете им за пикник край реката обаче се провалиха. Още в началото на разходката Мария припадна. Елена веднага извика Калин. След бърз преглед, той се усмихна и ги изпрати в града при свой познат лекар. Вечерта щастливите Антон и Мария се върнаха с новината. Ще си имат бебе. Оказа се, че лекарите са били прави. Трябвало е просто да се отвлекат от проблема. Помагайки на Елена, те бяха помогнали на себе си. Няколко седмици по-късно се оказа, че радостта е двойна. Мария очакваше близнаци. Животът на всички бавно се подреждаше. Леля Люба, майката на Калин, беше щастлива, виждайки сина си отново усмихнат. Здравето й обаче се влошаваше. Калин се беше преместил да живее при нея, за да се грижи за нея. Елена започна да им помага. Готвеше, чистеше, така както Леля Люба се беше грижила за баба ти. Те се превърнаха в едно голямо, макар и необичайно семейство. Една есенна вечер, докато седяха пред камината, Калин каза на Елена: „Трябва да те питам нещо." Сърцето й подскочи. „Знаеш, че мама не е добре. Тя иска да ме види щастлив преди да си отиде. И аз съм щастлив, Елена, с теб и с Олга. Но мисля за онова момченце в болницата. Не спирам да мисля за него." Елена го погледна изненадано. Тя също мислеше за него всеки ден. „Какво искаш да кажеш?" попита тя. „Искам да кажа, нека отидем да го видим. И ако все още е там, нека го вземем, да му дадем семейство." Сълзи напълниха очите на Елена. „Ти сериозно ли? Но как? Аз съм сама жена." „Няма да си сама," прекъсна я той. „Омъжи се за мен, Елена. Нека бъдем истинско семейство. Аз, ти, Олга и той, ако го искаш." Тя не се поколеба и за миг. „Да," прошепна тя. „Да, искам го." На следващия ден те отидоха в града. В болницата им казаха, че момченцето все още е в детското отделение. Сестрите толкова се били привързали към него, че все му намирали някаква диагноза, за да отложат изпращането му в дом. Когато Елена го видя, сърцето й се сви. Беше пораснал, беше станал красиво, спокойно бебе. Калин го взе на ръце и момченцето се усмихна. В този миг и двамата знаеха, че това е техният син. „Как ще го кръстим?" попита Калин. „Богдан," отговори Елена, без да се замисля, „защото е даден от Бога." Процедурата по осиновяването беше дълга и трудна, но с помощта на Антон и връзките на Калин, след половин година те успяха. В деня, в който взеха Богдан от дома, където го бяха преместили за кратко, една от сестрите от болницата каза на Елена: „Знаех си. Още тогава си помислих, че ти ще го вземеш. Имаш добро, състрадателно сърце." Година по-късно, в малката къща в полите на Стара планина, цареше щастлива глъчка. Елена, Калин и двете им деца, Олга и Богдан, които всички мислеха за близнаци, седяха на двора. Леля Люба, макар и слаба,
Седеше на стола си и се усмихваше. Беше доживяла да види сина си щастлив. Мария и Антон бяха дошли на гости с техните две момченца. Дворът беше пълен с детски смях. Елена погледна Калин. Той държеше Богдан, който се опитваше да му вземе очилата, а Олга седеше в скута и си играеше с косата й. Тя си спомни за кошмара, през който беше преминала. За болката, за страха, за самотата. Всичко това изглеждаше като лош сън от един друг живот. Сега тя имаше всичко. Истинско семейство, изградено не върху лъжи и насилие, а върху любов, търпение и доброта. Тя знаеше, че щастието не е нещо, което ти се дава. То е нещо, за което се бориш и което изграждаш, дори когато всичко изглежда изгубено. Вечерта, когато децата заспаха, Елена и Калин стояха на верандата и гледаха звездите. Въздухът беше чист и ухаеше на окосена трева и цветя. «Щастлива ли си?» попита той и я прегърна. «Повече, отколкото някога съм си мечтала», отговори тя и облегна глава на рамото му. Понякога се чудя какво щеше да стане, ако не беше дошъл онзи ден да проверяваш къщата. «Съдба», каза той просто. «Някои неща са предопределени. Аз загубих семейство. Ти беше предадена от своето. Имахме нужда един от друг, за да се излекуваме. Имахме нужда от тези деца, за да ни покажат как да обичаме отново, без страх». Той я целуна нежно. В тази целувка нямаше и следа от онази брутална страст, която я беше привлякла към Виктор. Имаше нещо много по-дълбоко – сигурност, топлина и обещание за едно спокойно утре. Тя разбра, че истинската любов не крещи и не наранява. Тя е тиха, търпелива и лекува всички рани. В този момент тя беше напълно сигурна, че най-накрая се е прибрала у дома. И така, от пепелта на едно разбито сърце и един съсипан живот се роди ново, истинско семейство. Елена, която беше изхвърлена като ненужна вещ, намери сили не само да оцелее, но и да отвори сърцето си за нова любов и за още едно дете, изоставено от света. Нейната история е доказателство, че най-тъмната нощ винаги е преди зазоряване. Съдбата отне живота на насилника Пиеда, но не отмъщението донесе мир на Елена, а способността й да прощава и да обича отново. Тя превърна болката в сила, а самотата в пълнота. Главният емоционален извод е, че истинският дом не са 4 стени, а хората, които те карат да се чувстваш в безопасност и обичан. Благодаря ви, че изживяхте тази история заедно с мен. Ако ви е докоснала, моля, харесайте видеото, абонирайте се за канала и оставете коментар. Смятате ли, че човек може да намери истинското щастие, след като е преживял такова голямо предателство?